Какво да правиш, ако имаш къща на село? Аз на първо място не бих я продал никога. Колкото да е запустяла, в каквато и да е форма, в което и да е населено място, аз не бих си продал селската къща. Живеем в несигурни времена, където сме зависими от всякакъв вид ресурси. Ток, вода, гориво, хранителни продукти. Ако имаш къща на село, това, зеленото, е най-ценният ти ресурс. В него можеш да отглеждаш суровини, които да ти помогнат да преживяваш. Дано не се налага, но както виждаме с напредването на военните конфликти, все по-често се случва така, че различни стоки от първа необходимост да поскъпват до толкова, че понякога дори да не можем да си ги позволим. Дано не ни се налага да си ги произвеждаме, но все пак, ако имаш къща на село и имаш тази зелената тревичка отзад, това е ресурс, който можеш да употребяваш, ако ти се наложи. На второ място, ако не можеш да поддържаш къщата ти, отдай я под наем. Отдай я под наем на хора или просто нанеси хора, които да се грижат за имота ти, така че да не ти се налага постоянно да ходиш, да косиш тревата, да правиш различни ремонтни дейности. Доста семейства имат нужда от дом и са съгласни срещу поддръжка да живеят на място и просто да има една възмездност между това, че се поддържа имота и това, че живеят там. И на трето място, най-хитрото. В повечето населени места, около Плевен, Враца, Монтана, София изобщо, някои от къщите в някои от селата можеш да ги ипотекираш. Можеш да ипотекираш къщата, да вземеш парите и да започнеш да инвестираш в други населени места, в други недвижими имоти и така да имаш доходност и отново да дадеш имота под наем. Доста често се търсят къщи под наем. И един наем на къща може да варира между 600 и 1200 евро. Преспокойно можеш да изплащаш вноска за ипотечен кредит на какъвто и да е имот. Така че, надявам се да съм ти бил полезен. Ако смяташ, че някои от тези съвети са ти били полезни, удари един лайк във видеото или коментирай ти какво правиш с твоята селска къща. Успех!